Един много интересен двустаен апартамент, особено за тези, които са почитатели на приземните етажи с дворче и градинка на 1 км от Ахелой. Започваме огледа от дворчето на самия апартамент. То е заградено и обособено по този начин. Доста приятно. От тук се влиза директно в хола, може и в спалнята, от самия двор се влиза директно и в спалнята. Сега виждате, това е един абсолютно много добре обзаведен, запазен и без забележки имот, който се намира в много добре също така поддържан комплекс Vine Yards на 1 км от Ахелой. Хубави мебели, доста запазен, всичко необходимо. Спалнята също доста добре обзаведена, с голям гардероб, 2 климатика имате в апартамента и едно безупречно състояние на целия имот.